Готови сме всички. Бъде аз Александър Томаш. Бъде да заправяте за въпроси направо. Кой Томаш, защо всъщност Берой загуби тази среща? Защо? Сега много може да говорим по този въпрос. Мисля, че този гол някакси стъписа моите футболисти, което в момента съм страшно разочарован. Не очаквах въобще такава продукция, но не се доближаваме съвсем малко до това, което можем. Трябва да го анализирам, но естествено, че главната причина е в мен. Това е. Липсата на, така да кажем, човек в центъра на терена, който да катализира действията на отбора, да задържи топката, която трябва да подаде, изведещия пас, ако трябва и да шутира ли, е един от проблемите на Бурак в този момент. Поне според мен, аз това видях от трибуните. От този матч така излиза, но това, което работихме до сега, съвсем друга насока мога да говоря аз. От този матч от днеска излиза по този начин. До гола мисля, че контролирахме нещата и след това се опитахме да контролираме, но стигнахме до едно положение, където все едно нямахме идея. Аз сме го работили точно това нещо. Не може един гол по този начин да повлияе на психически на върху целия отбор. Но случи се неприятно, много съм разочарован. В крайна сметка идват други мачове, които по най-бързия начин трябва да се справим. Може ли тази загуба да повлияе пък на останалите мачове? Сега предстоят две домакинства, в които може би отбора трябва да се вдигне. Всичко е възможно, но се надявам, че няма да бъде по този начин. Притеснявате ли се за шестото място? Той защитите стане шестото място. Ако се притеснявам, няма да съм тук. Аз знам какво могат тези футболисти. Знам какъв обем от работа извършват. Притеснявам се, че лакатушим точно в такива мачове. Точно в такива мачове. Като че ли все едни и същи футболисти изневеряват на дърване? Да, правилно казвате и затова съм бесен, но няма да казвам имена и няма да споменавам пред фулната общественост нищо. С такъв футбол Берой има ли място 60? С такъв? Не. Но не е това футбол, който ние можем. Може би омръзнал този въпрос, но днес Димитър Бербатов беше на трибуните. Има ли някакво развитие около случая и поне според мен, ако един Бербатов е на терена, Берой ще прилича по друг начин? Само според вас? Не. Ясно, че... Уважавам го. Уважавам го. И има ли някакъв напредък? Имате да видите Бербатов? По същия начин, както предния път ви отговорих, ви отговаряме сега. Шанс винаги има, но дали е реално? Предстои два мача в рамките на 7 дни с изключително лимитиран състав и без един от двамата ви централни защитници. Как ще успеете да се организирате относно сглобяването на състава? Надявам се да успеем, го вярвам. Искам го. Това не ме притеснява толкова много, което ме притеснява, че психологически в момента, въпреки че те футболисти сами се вкараха в този капан, се надявам, че можем да ги подготвим по най-добрия начин. За първи матч от сезона да говорим за психология, те самите да излежат по този начин? След гола. След гола. Това повлия, според мен, това, което видях след гола. Но има време, в смисъл по-точно няма време, трябва да анализирам точно нещата, да поговоря с тях, да видя как се чувстват, как се чувствали по време на мача, защо имаше и имам чувство, че имаше една апатия понякога в определени ситуации, за да вземем точните мерки. Ще има ли наказани след днешната загуба? Наказани? Да, Ерол ще бъде наказан. Карлос Охена игра 10 минути. Ще бъде ли в състояние да бъде използван за по-дълго време на следващия матч, защото се видя, че дори самото изключване направи повече от някои, които играха повече? И ние като треньорски щаб го искаме, но все пак си има някакви закони. Физически той не е добре подготвен и само може да усложним да отиде в някаква контузия. Ще преценим, ще видим как върви тренировъчния процес при него, за да вземем най-доброто решение за отбор. Видяхме, че Иван Бандаловски игра 90 минути, ще играе ли следващите две седмица двата мача? Защо да не играе? Така да парафразирам въпроси. Добре, има интерес към ЦСКА, ще остане ли той в Берой на този етап? Аз не знам за такова нещо. В смисъл, виждам в пресата го пише, но лично до мен не е достигнал. Така че той си е наш футболист. Благодарим. Успех!